Всички ние се спотяваме, особено ако прекопаем градината или направим 20-минутен крос. Но се срещат хора, които се спотяват обилно, по най-малък повод и дори и така, както се лежат. Изпотяването обаче е признак на заболяване или индивидуална особеност на организма. Причините, за съжаление, са неизвестни. Само преди няколко десетилетия усиленото потоотделяне не се разглеждаше като болест и органично нарушение, защото при обилното потоотделяне се получава много ужасно изпотяване на краката, при които тия крака, даже както са в обувки миришат, ако не дай си Боже, се буете, то не може да се стои, то е по-страшно, колкото в туалет. Така. Лекар се индуши, че става дума за заболяване, когато имаме силно изпотяване. До този момент не е известно защо възниква хиперхидрозата, това така се лича заболяването. Често пъти усиленото потоотделяне се провокира от такива тежки заболявания, като ревматизъм, туберкулоза, невръстения, особено древните хора много се потат, базедова болест, псориазис, екзема и други. Затова, ако страдате от повишено изпотяване, непременно се обърнете към невропатолог, психоневролог или ендокринолог. Ето сега ще ви дам няколко рецепта, няколко лекарства от природата. Кера Василева Ивно от град Плиск. Тази рецепта се изпробва върху моя съпруг и съм много доволна. Като домашно средство против нощно изпотяване се слави билката Силвия. Тя се запарва продължително време и се пие сутрин и вечер. Нейното ценно качество е, че тя изтегли от телото онези вещества, които предизвикват нощното изпотяване. Също могат да се прибавят 20 грама цариче и хвощ. Те се запарват заедно с силвията, остават се малко да изтинат, т.е. 30-40 минути да киснат. И от този чай се пие продължителен период от време по една чаша преди закуска. Тези билки, освен това, укрепват организма и устраняват по този начин нощното изпотяване. И още едно лекарство. Запишете си, ако обичате. 500 грама кисело млеко се разтварят 2 аспирина. 500 грама кисело млеко се разтварят 2 аспирина. Вечер след измиване и подсушаване на крайници, те се намазват с места, след това се обуват чорапи. Има и още една вирета с тайква от Велинград. След като вечер се изпотят краката, те се измиват и се подсушават. Цялото, с което става въпрос за миризливи стъпала, цялото ходило се поръсва обилно с препечена и смляна на прах стипца. Повтаря се няколко пъти и изпотяването изчезва завинаги. Донка Колева, Стара Загора. При силно изпотяване под мишници избръсват местата, където най-много се отделя пот, с суха кръпа и след това правите масаж с настойка от листата на орех. Има още един начин да правите запарка от венчелищата на роза, на лайка или на ягодови листа. От получената отвара изтривайте няколко пъти през деня тялото си.